купуването и продаването на гласове е престъпление. Владислав Варненчик е един от трите варненски района, в които тази неделя ще се проведе балотаж за избор на нов кмет. В нашото студио вече е досегашният кмет на квартала Неделчо Михайлов, който е единият от претендентите, спечелили най-голямо доверие от страна на избирателите на гласуването в неделя. Добро утро, господин Михайлов. Добро утро на вас, на всички зрители и най-вече на всички зрители от район Владислав Варненчик. Да сте живи и здрави. С какво настроение сте след неделния вод? Вижте, аз съм човек на вече половин век живот и едва ли един изборен резултат, какъвто и да бил той, би могъл да помрачи или да осветли настроението ми. Аз съм стъпил върху здрави житейски принципи, върху сериозни житейски ценности и съм в такова настроение, в което всеки ден съм. Сега като свършим тук интервюто, което неминуемо ще бъде удоволствие за мен, надявам се и за нашите зрители, ще отида, ще заведа сина си на занимаване и оттам започвам работа по втория тур на изборите. Изненада беше ли това, което се случи за вас? Изненада в кое? В район Владислав Варненчик или изобщо във Варна? В район Владислав Варненчик. Не бих могъл да кажа, че е било изненада. Характерното за доста хора, които за първи път се явяват на избори, примерно, да вземат желаното за действителност. Те се обграждат с около 20-30-50 човека щаб, привържените си, роднини, симпатизанти, всичките ги надъхват, казват за тебе сме и хората в един момент смятат, че да, това всички са за мен. Когато имаме една изключително сериозна политическа организация, каквато е политическа партия ГЕРБ, в никакъв случай такива резултати не могат да ни изненадат. Защото голямата вълна, която не е само в район Владислав Варненчик, изобщо във Варна, която според мен, разбира се, това е моята трактовка, беше за голямото одобрение за работа на вече избрания кмет, господин Портних, когато аз изключително добре познавам, изключително одобрявам неговите действия, както и повечето наши съграждани, разбира се, даде възможност и инерция и за един тип вторично гласуване, по принцип за номера, който притежава тая партия в бюлетината, така че кандидати, които не са толкова известни, но са принадлежни към политическа партия ГЕРБ, да получат също такъв добър резултат. Аз никога не съм бил чиста проба партиен човек. Не знам нашата партийка, защото тя е партийка, дали имаме и 50 члена в район Владислав Варненчик. Повечето са в централната част, които нямат възможност да гласуват примерно тези избори за кандидатурата ми в район Владислав Варненчик. Гласовете, които са дадени за мен, над 30%, това са граждански гласове. Това са плод на чистата енергия на нашите съграждани, които не са под влиянието на партийни поръчения, на догми, на постулати и така нататък и са гласували, мислейки с главата си и видели в мен човек, който се явява като един вид стопанин на района. Това не е политическо гласуване, това е гласуване за човек, който се грижи за народа. Така че в никакъв случай това не може да бъде изненада. Вашият опонент Николай Костадинов има 38%, мисля, че последно беше така. Вие сте с над 30%. Това, че направихте наистина толкова много за район Владислав Варненчик и очаквате ли сега на втория тур да ви подкрепят хората, които не гласуваха нито за вас, нито за господин Костадинов? Не виждам нищо ненормално в това. Без да говоря за опонента, само това, което им да кажа е, че поздравявам го за резултата и още повече го поздравявам за това, че неговия щаб и самия той спази джентълменския тон. Не се подведохме по това да се омаскаряваме, да варим кирливи ризи, дали ги има или ги няма, това е отделен въпрос, да обясняваме кой е майстър, кой няма. Аз продължавам да казвам, че до края на кампанията, от моя страна, тъй като ние нямаме нито щаб, нито имиджмейкери, нито пиари, нито говорители, аз както каза един колега си говоря сам, че от моя страна няма да се чуе лоша дума за опонента ми до изборния ден. Сега, нормално е да очаквам победа. Вярвам в победата, защото аз съм спортен човек. Вярвам в себе си и вярвам в хората от Владислав Варненчик. В крайна сметка пък нека да има малко разнообразие. Не може политическа партия ГЕРБ да вземе всичко.
Да вземем всички 5 района. Що пък трябва да ги вземем? Нали? Сега, искам още нещо да опровергая. Напоследък се налага една теза в публичното пространство, в социалните мрежи. Той кмет на района нищо не мога да направи. То всичко, което го е правило община Варна, не е кмета на района Владислав Варнич. Това въобще не е вярно. Тук вече съм готов да споря. С чистата енергия на нашите съграждани заедно построихме паракли със свети мина. Мое дело е обновяването, доколко сме го направили с наши средства, обновяването на стадиона. Аз когато отидех там, то беше една картофена нива, в която имаше само кал и прасета. В момента имаме детски футболен отбор, който също аз съм създал. В момента без участието на общината и в момента правим площадките за разходки на домашни любимци, които въобще не са ефтино занимание. Нали? Те са плод на хора, които са решили, че трябва да дадат своя дан за района, участват в живота на района. И още. Тротуари и така нататък. Така че не е вярно, че районният кмет трябва да бъде един придатък така към голямата машина на общината и да бъде на едно командно дишане от големия кмет. Ами, ако е вярна тази теза, нали, че ако кмета на района не е от партията на големия кмет, какво да кажем за последните 2 години? Така ли беше или не беше? Хубави неща се случиха в район Владислав Варник, независимо, че кмета беше от една политическа партия, кмета на района от друга политическа партия. Тоест, искам да обясня, че понякога не са толкова важни партийните зависимости, а са важни личните връзки и личностите. Аз подчертавам, че 2 години съм работил перфектно с господин Портних, като кмет на нашия град след частичните местни избори и не виждам причина, тъй като сме създали един тип и лична връзка, не виждам причина да не работим и следващите 4 години. Така че тезата на колегите от щабовете, че нали сега, то кмета на района не бил толкова важен. Не е така. И доста хора от район Владислав Варнич, които са ми звънели в 23, 23, 31, 32, поред лични проблеми, много добре знаят, че това не е така. Между другото, основната теза на вашия опонент в случая е, че е недостъпна администрацията на район Владислав Варничек по вашия управление. Аз няма да коментирам тезите на моя опонент. Няма смисъл. Въпросът е обаче, че просто трябва да се дефинира какво е достъпност и какво е недостъпност. Нали? Аз не знам да има администрация на този свят от какъвто и да е тип, от която хората са доволни. Нали? Факт е, че нали, всяка администрация е подложена на атаки заради бавност и така нататък. Имайте преди, че основната част от нещата, които трябва да свършим, трябва да ги наистина ги координираме документно и с голямата община. Пък отделно аз като глава на тази администрация, извиняйте, ама аз съм може би най-лесно намираемия кмет във Варна. Това въпросът е, че тази теза за мен не издържа. Абсолютно не е вярна според вас. Не е вярно според мен това, така е. Добре, в неделния ден как преминаха изборите? Имаше ли, предполагам, че ще запазите добрия тон, но имаше ли нарушения на изборния процес, манипулации? Нали не очаквате да оправдавам второто си място на балотажа с такива неща, които първо аз не съм видял, второ няма как да се докажат. Резултатите от всички секции са ясни, хората могат да ги проверят, да видят за какво става въпрос. Аз неща, които не съм видял с очите си и не са доказани, няма как да коментирам. Не ме карайте да влизам в спекулации, които са изключително чужди като стил на водене на предизборна кампания. Добре, между другото, вота тази неделя на 1 ноември, деня на народните будители. Много сериозна символна дата, точно така. Ами, аз искам да се обърна към моите съграждани от района ни. И другата теза, че единият е бил Владислав, другият е бил Владислав. Ама, хубаво сега, ама ние сме долен чифлик или тополи да избираме селски кмет. Нали? Да говорим сериозни неща. Аз съм бил винаги, когато трябва там. Мига, в който пропадна шосето на Алати, което дори не е в нашия район по кадастър. Те много добре знаят, Владислав, за какво говоря в момента. Беше неделя и валеше дъжд, аз бях там. Винаги, когато имала авария, съм там. Помним този момент, да. Извиняйте, да обяснявате, че един бил от района, другия бил на 12 минути път с кола, това просто не е сериозно. Основно за град като Варна. Ако смятаме Владислав нали, да стои там някъде в страни от големия град, аз не съм съгласен. Аз смятам, че район Владислав Варничек е неотменна и все по-хубава част
от град Варна. Сега, ако избираме кмет на Казашко, моята приятелка Гергана, нали, там може да кажем, тя е от селото, но тук вече малко не звучи сериозно. Наистина, Деня на народните будители е за мен е изключително силна дата. Аз съм бил в тази медия, която в момента съм като гост и ми е много странно понякога, че съм гост в медия, в която съм работил и съм управлявал. Толкова години. Аз ще кажа следното. Аз никога не съм бил партиен тип човек. Дори в моята партия така, съм бил малко една бяла врана. Така. Никога не съм бил още една тухла в стената. Както казах, гласовете, които съм получил от моите съграждани в район Владислав Варненчик, са плод на чистата енергия на 4 годишен мандат. Нямам нито един купен глас, нямам и един цигански глас. Това мога да кажа със сигурност, защото нали, секциите се вижда кой какво е получил. С това ли превъзхождате опонента си, че сте личност, която... Извиняйте, значи ако първият тур е бил битката на партиите, защото се е гласувало и с листа за общински съвет, имал един чисти партийно гласуване, вторият тур е чист мажоритарен вод. Човека срещу човека. И аз няма да кажа с кого превъзхождам. Не е красиво да се говори така. Вижте, има две неща. Едното е принципи, другото е интереси. Аз в момента мога да имам интерес да изваря нещо грозно и така нататък, да направя някаква манипулация, но това е в рожба на моя интерес. Аз съм човек на половин век, в разцвета на силите си, здрав и смятам, че трябва да спазвам принципите си. А моите принципи са, че дори да загубя и дори да спечеля, аз трябва да го направя с гордо вдигната глава и да гледам хората в очите. За мен това са по-важни неща, отколкото една измъчена, назорена, манипулативна и така нататък изборна победа. Победа, но не с всички средства. Не с всички средства. Аз ще дам всичко от себе си, разбира се, до края на кампанията, каквото мога. Ако не съм победил на първия тур, защото вероятно не съм стигнал до достатъчно хора, някъде не съм бил разбран, някъде просто пък не съм харесван чисто човешки и това е нормално. Съществува огромна опасност да се харесваш на всички и това е провал на всеки политик. Но, нали, аз нямам пред себе си алтернативата. Живота ми на 200% не зависи от това дали ще бъда кмет на район Владислав Варненчик. За мен това отдавна не е работно място само, където да се получавам заплатката. За мен района е кауза. Аз съм го доказал в продължение 4 години и смятам, че хората го знаят това нещо. Вярвам в победата, защото вярвам в себе си и вярвам в здравия разум на хората от Владислава. Пък я се върне малко назад в историята. Първият път, когато се избираха районни кметове, Владиславо показа, че може да мисли самостоятелно и да обръща вотове на втори тур. Така че ще видим. Там точно така се случи и всъщност Владиславо беше единствения район, където посочените от тогава управляващия кмет не бяха избрани. Приемаме, че побеждавате в неделя. Да. Първото ви действие като кмет на района. Първото ми действие, сега ще го направя още, ще призова новоизбрания с страшно одобрение и харесвам от мен на кмет на община Варна господин Иван Портлик да подпише заповедите за събаряне на гъбената махала. Независимо, че аз не съм одобряван от тази част от населението в района, аз смятам, че гъбената махала трябва да бъде съборена до последната къща в името на законността и на спокойствието на гражданите, включително и здравеопазването на самите хора, които живеят там. Това ще бъде първото нещо, което ще направя. Преди време започнахте там действието. Това, което зависеше от нас като район, ние го съборихме. Оттам нататък чакаме голямата община да подпише заповедите и багерите тръгват. Наистина силни думи от вас. Между другото, казахте, че кметовете се назначаваха последния път. Сега, когато се избират... Ние бяхме избрани от избрани, за да казах. Избрани от общинския съвет, но факт е, че нямаше пряк избор наш. Сега, ако бъдете назначен от хората, по-голяма ли е, по-тежка ли е короната? Ами по-тежка е, защото натварям с повече доверие, разбира се. И очакванията, изискванията ще бъдат по-големи. Но аз смятам, че мога да нося на гърба си сериозна отговорност. Готов сте да отговорите на техните очаквания? Не само съм готов, аз имам план как да го направя и съм публикувал всички мерки, които смятаме по микрорайони да направим. Утре ще публикувам и стратегията си за цялото развитие на района през следващите 4 години. До сега пуснахме само конкретните мерки по микрорайони. Първи микрорайон. Кайсиева градина, където общината от 30 години е длъжник там. И за 4 години не можахме да надвием това развитието така
прелиминарното развитие на Владиславов вместо Кайсия градина. Там са най-много мерките. 3-ти микрорайон, 4-ти микрорайон, Балъмдере, селищно образование и Ментеше. Утре цялостното развитие на стратегията, с която ще се работи, ще бъде публикувана в социалната мрежа и в интернет пространството. В края на нашия разговор да се обърнете към район Владислав Варненчик, към жителите на този район. Има още няколко дни преди изборите. Това да се обръщам от тук, не знам, защото аз всяка минута съм там, както се казва. Вярвам, че хората, които мислят с главите си, а не по партийно поръчение, ще предпочитат мен, защото просто така трябва, така да се каже. Ще се видим в неделя. През тези дни също се виждаме. Днес имам среща и с църковното настоятелство. Ако аз съм кмет, ще има строеж на църква. Ако аз съм кмет, ще завършим площадките за домашни любимци, които толкова тормозят майките. Ако аз съм кмет, ще има площадки на 406 и на 50 блок без наместа на общината, защото това е моят личен ангажимент. Ако аз съм кмет, ще има футболен отбор и още реконструкция на стадиона. Изброявам само тези неща, защото тези неща са извън финансирането на общината. Още веднъж да добавим, че някои неща зависят и от районния кмет, ако разбира се е деян и инициатива. Благодаря ви, господин Михайлов, и ви пожелавам успех в неделя. Благодаря. И другата седмица, ако сте кмет, ще се видим отново в нашото студио. Това беше Неделчо Михайлов, кандидат за кмет на район Владислав Варненчик от политическа партия Движение Нашият град. Останете с нас. Купуването и продаването на гласове е престъпление.